се изправиме и да започнем. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, събрани сме в Твоето свято име. Тази вечер ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт и това ще правим, докле дойдеш Ти отново. Молим Те да ни приемеш, да ни благословиш, да ни помилваш, да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили, с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно до този момент. Помогни ни, Господи, да се държим здраво за чистото и свято Евангелие. Аз Ти благодаря, че ме предупреждаваш за отклоненията. Давай ни сили да изобличаваме отклоненията и да се държиме точно по Твоите думи и по Твоя дух, духа на Евангелието. Благослови всички наши брати и сестри, които са по целия свят, които ни слушат в нашите предавания. Молим Те да се смири за болните, за измъчените, за страдащите. Молим Те за тези, които изпратиха свои роднини вече при Тебе, да им дадеш утешение. Молим Те да изцериш главата на Лиляна, подари още години живот, да се зарадваме за нея сестра Розалия. Тя Лиляна, която не чуваше, нали? Да. Да се помолиме за изцелението от главоболие и шум в ушите и заради шума трудно заспивам. Сестра в Господ, да не знаем и коя. Молим и Ти за тези дрехи, да ги осветиш, Господи, и издигаме ги пред Тебе. Ти си тук с Твоя дух, не Те виждаме, то ние усещаме Твоето присъствие. Твоя дух да мине през тези дрехи, да бъдат осветени, очистени и когато бъдат поставени върху тялото, всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им. Напуснете душите им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е приел място за вас. В името на Исус. Господи, благослови, освети, очисти това наше събрание, защити ни от лъжебрати, лъжехристи, от провокатори, от антихристи, които изопачават писанията. Помогни ни да стоиме твърдо в истината, в чистотата и пълнотата на Твоите думи. Амин. Я може да седнете. Първо 677 и после 674 и после 677. Това е, там не иде на Голгота, а първото е от Църквот и Прекрасна. Тимчо има думата да даде този да води. Осмел. От Църквот и Прекрасна, градино моя светла, защо си те увехнала, като цвете плетен ден, защо Let's play.
Там унейте на Голгота, 677. Сега. Аз ще го казвам, защото хората, които ни гледат по целия свят, искат да знаят коя песен пее, за да могат да я намерят. 723. На Голгота сега съзирам един свят. Oh.
Коя? 599, Голгота. 599? Да. Голгота. Голгофски кръв, как ярко вещи, нощ мрачна те, то те боли тълзя. Рубине мъж на поразнил пред ти, сълзи и кръв за крещи свят гъстя. Чадо. О, радвай се, чадо мое, обикнахте, възлюбите, кога ходи, не хуеше.
ще ви разкажа, защо иска сънувах сън, че съм в Евангелска църква, пастира проповядва. И гърми със силен глас. Всичко мога чрез Исуса, който ме укрепява. Всичко мога чрез Исуса, който ме укрепява. И в този момент се чу глас от небето. Можеш ли на гладен крокодил да измиеш зъбите със сапун и четка за зъби? Можеш ли на гладен крокодил да измиеш зъбите със сапун и четка за зъби? Можеш ли? Не. Кой от вас може? Не. Никой. Знаете ли защо ми си дадоха тия думи? Защото това е едно хитро тълкуване на Божието Слово. Взима се един стих от контекста, всичко мога чрез Исуса, който му укрепя. Можеш ли? Ще те попитам. Можеш ли да излетиш един самолет на 10 км и да скочиш отгоре без парашут? Можеш ли? Ма не можеш, бе, човече. Човек е ограничен във времето и в пространството. И това се гърми по евангелските амбони. Всичко може. Всичко мога. Каквото си искам, това мога. Но това не е вярно. Това се отнася само за едно нещо, което сега ще го прочетем. Това се отнася само за Филипяните. Апостол Павел казва, че може в имане, може в немане, може в гладуване, може в изобилие. Това може, а не всичко може. Какво всичко можеш? Какво може, бе, човечници? Абе Исус казва, без меже нищо не може да сторите. Без мене нищо не може да сторите. Това е хитро тълкуване на Библията и това ще продължим да се борим с тия еретици. Евангелските църкви са пълни с еретици. И сега се борят да свалят кърпите, защото ето тук ги ядат, че при нас сестрите се покриват и трябва да се свалят кърпите, защото това било ориенталщина. Аз имам една снимка от един пазар в Израел. 90% от жените са с завратки. А ти американци говорят от амвоните, че жени, които си покривали главите, били проститутки. С каква цел се прави? За да може да се унижат тия сестри, които са верни. Какво казва апостол Павел? Какво казва в 11 глава? Жените, когато говорят, пророкуват, молят, какво трябва да правят? Да си покрият главите заради ангелите. Заради ангелите. И така, е, сега ще видим и филипяните, имате малко търпение. Аз твърде много се зарадвах в Господа, задето вече отново почнахте да се грижите за мене. Вие попреди се грижихте за мене, ала нямахте сгодно време. Казвам това не защото се нуждая, понеже се научих да се задоволявам с каквото имам. Знам да живея в оскъдност и имам да знам да живея и в изобилие. Научен съм на всичко и всякак. Сит да бъда, глад да търпя, в обилие да бъда и в лишение. Всичко мога чрез Исуса Христа, който ме укрепява. За това става дума. А не, че всичко можеш, че можеш да скочиш 5 метра да надскочиш. Може да скочиш на 5 метра височина, да прескочиш летът. Бе не можеш, ограничен си бе, човече. Това е една лъжа, която кара хората да навирват глави.
да навирват носове, че всичко могат. Не може всичко. Не може всичко. И това сега искат децата, особено те искат всичко. Дали знаете, че е имало матриархат, когато жените са командвали. След това станало патриархат. Почнали мъжете да командват. А сега било детерахат. Да си дете, сега няма проблем. Баби, дядо си, всички над него. Учи, учи да не работиш. Само учи да не работиш. И го учи да мързелува да не работи. И сега, съжалявам, че трябва да се върнем отново, да видим как, защо им се иска така да тълкуват писанията, да си вземат един стих от Библията и не знам защо тук се отворя, аз търся друг стих, за да чуем. Там, на Голгота, също бяха и гледаха отдалеч много жени, между които бяха, последвали Исус от Галилея и му служиха. Между тях бяха Мария Магдалена и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето е майката на Яков. Нема защо да се заблуждавате и не го слушайте, той, който ви говори, че Дева Мария го е родил. Той ще гори в ада, защото клевети майката на Исус. И сега да видим в 12 глава какво казваш. Защото на това той държи Миечкия на 12 глава. И вижте как го говори, как тълкува и ние няма да спрем да говорим за тия неща, защото един от вас, ако се подплъзне и се съгласи с тия лъжи, ще се събуди където не трябва. А това е Марка. Имаше там и жени, които гледаха отдалеч. Между тях беше Мария Магдалина и Мария, майката на малкия Яков и на Йосия. Ето е майката на Яков и Йосия. Не се съгласявате, съгласите ли сте, попадате под анатема. Запомнете го, съгласите ли се, че Яков и Йосия ги роди от Дева Мария, сте под анатема. Тая ерес е осъдена още 5 век. Не стори. Не стори, проповядват, че Дева Мария родила още 4 синове и много дъщери. И много дъщери. Осъдена и там, на този Вселенски събор, изговорена анатема. Анатема на оня, който проповядва, че Дева Мария родила още 4 синове и много дъщери. И вие, ако се съгласите, отивате под анатема. Анатема значи отлъчен от църквата. И ще викате милост Господи и няма да има кой да ви чуе. Разберете ме, послушайте ме и вярвайте. И аз ще повтарам и ще повтарам, докато се измора. И Лука ще повторим тук сега, да видим какво казва във втората глава. Защото аз чух в пропета. Мария не е майка на Господ. Мария не е майка на Господ. Това го чувам по предава се по телевизията, проповета на тия еретици. А вие сега чуйте и си запишете. Първа глава, Лука, 41 стих. Когато Елисавета чу поздрава Марин, проигра младенеца това в утробата и... И Елисавета се изпълни с Духа Светаго и извика с висок глас и рече: Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба. И откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? Майка ли е на Господ? Да. Това Божие слово ли? Божие слово ли е да слушаме пастирите, че не е майка на Господ? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? И това го говори не Елисавета, а Святия Дух. И когато говорите, че това не е майката на Господ, вие хулите Святия Дух. И той грах няма да ви се прости. Затова съм така малко сърдит и ви казвам, внимавайте, не се съобразявайте с тези лъжи учители.
Бягайте, колкото и велики да изглеждат, колко и да са сладкодумни. Бягайте, ония, които изобачават писанията, бягайте от тях и се спасявайте. Защото идва видов ден и тогава ще разберат. Взимат един стих от Библията и от това си правят учени. И от това си правят учени. Извинявайте, аз няма да ставам, защото ме боли крака. Благодаря за ония, които се молили за мене, по-добре ми е крака, но все пак има и нещо друго. Като работя, като век на село и копам, нали, крака ми се поуправи. По-добре е, като се движа, като копам, но като стоя прав, тогава почва да ме боли. И така, ние ще продължим с 13-та глава от Деяния на светите апостоли. От 13-тия стих надолу. Като отплуваха от Пафос, Павел и оние, които бяха с него, стигнаха в Пергия Памфилийска, но Йоан се отдели от тях и се върна в Йерусалим. А те, като преминаха от Пергия, стигнаха в Антиохия Писидийска и в съботния ден влязоха в синагогата и седнах. След четенето на закона и на пророците, началниците на синагогата проводиха да им кажат: мъже, братя, ако има у вас слово за утеха към народа, говорете. Павел, като стана и даде знак с ръка, каза: мъже, израелтяни, и вие, които се боите от Бога, слушайте. Бог на израелския народ избра отците ни, тие люди той въздигна през пребиваването в египетската земя и с висока мишца ги изведе от нея. И около 40 години време ги храни пустинята. И като изтреби 7 народа в земята Ханаанска, раздели между тях по жребие земята им. А след това около 450 години дава съдии до пророк Самуила. После поискаха цар и Бог им даде Саула, Кисов син, мъж от Вениаминовото коляно, за 40 години, като отхвърли тогава, въздигна им за цар Давида, за когото и каза: свидетелствайки, намерих мъж по сърцето си, Давида, сина Иесеев, който ще изпълни всичките ми искания. От неговото именно потомство Бог по обещание въздигна Израилю Спасителя Иисуса. След като Йоан преди появяването му проповедва покаяно кръщение на цял народ израелски, и когато Йоан свършваше своето поприще, думаше: за кого ме смятате? Не съм аз Христос, но ето след мен иде оня, комуто не съм достоен да развържа обущата на нозете. Вам, мъже, братя, синове на Аврамовия род и на ония между вас, които се боят от Бога, е пратено словото на това спасение. Защото жителите Иерусалимски и техните началници, като не познаха Него и пророческите думи, които се четат всяка събота, и като го осъдиха, изпълниха тия думи. И макар да не намираха никаква вина, достойна за смърт, поискаха от Пилат да го убие. И когато извършиха всичко, що бе писано за него, снеха го от дървото и положиха в гроб. Но Бог го възкреси от мъртвите. През много дни той се явяваше на ония, които бяха възлезни с него от Галилея за Йерусалим, и които сега са негови свидетели пред народа. А ние ви благовестим сега, че обещанието, дадено на отците, Бог изпълни над нас техните чеда, като възкреси Исуса, както и във втория псалом е писано: син мой си ти, аз днес те родих.
А че го е възкресил от мъртвите, та няма вече да се върне в тление, бе казал тъй, ще ви дам неизменните милости, обещани на Давида. Затова и на друго място казва, не ще дадеш на твоя светия да види тление, защото Давид, като послужи на своя род чрез Божията воля, почина и се присъедини към отците си, видя тление. Но онзи, когато Бог възкреси, тление не видя, и тъй, да ви бъде знайно, мъже, братя, че чрез Него ви се възвестява прошка на греховете и от всичко, от каквото не сте могли чрез закона Мосей да се оправдаете, чрез Него се оправдава всякой вярващ. Пазете се прочие, да не би да дойде върху вас казаното о пророците. Вижте, презвитери, прочудете се и изчезнете, защото дело върша аз във ваши дни, дело, което не бихте повярвали, ако беше ми го разказал някой. На излизане от синагогата, на от юдейската синагога, езичниците ги молиха да им говорят на същото следващата събота. А когато събранието виде разпуснато, мнозина юдей и благочестиви презвитери тръгнаха след Павла и Варнава, които беседвайки с тях обезаваха ги да пребъдват в Божията благодат. Наследната събота Токурича и целият град се събра да чуе Словото Божие. Но юдеите, като видяха множеството, изпълниха се с завист и противоречеха на това, що говореха Павел, като възразяваха и хулеха. Тогава Павел и Варнава казаха с дразновение, първо вам трябваше да бъде проповядвано Словото Божие, но понеже го отвърляте и намирате сами себе си недостойно за вечен живот, ето обръщаме се към езичниците, защото Господ тъй ни заповяда, поставихте за светило на езичниците да бъде за спасение до край земя. Езичниците, като слушаха това, радваха се и прославяха Словото Господне и повярваха всички, които бяха определени за вечен живот. И Словото Господне се разпространяваше по цялата страна. Но идеите, като подбудиха набожни и почетни жени и градските първенци, подигнаха гонение против Павла и Варнава и ги прогониха и своите предели. Те оттърсиха праха от нозете си срещу тях и отидоха в Икония. А учениците се изпълниха с радост и с дух свети. Амин. Така, може да седнете. Виждаме деяния на апостолите. Какво правеха апостолите? Еклисиаст казва, забелязах, че всеки успех по слънцето поражда съответна завист. Всеки успех по слънцето поражда съответна завист в хората. Кой поражда тоя завист? Ами Сатана. Сатана е той, който кара хората да завиждат на апостолите, че проповядат. Да завиждат на някои хора, че Бог ги употребява за слава Божия. Когато започнахме да се събираме и да се молиме Първа евангелска църква за изцеление на болни, и много бързо църквата там се напълни, беха изцерени много хора. Аз съм запомнил това, когато ме разпитваха в Държавна сигурност, че ме попитаха на миналото събрание за колко души се молихте. Тогава раздавахме номера. Викам, беха 52 души. Раздавахме номера. Молили сме се за 52 болни. И тогава ме извика пастир Димитър Тодоров от тях.
Той беше болен, възрастен, на около 90 години, може би, вече. И ми каза, научих за вас. Научих за вас, че сте пробили фронта на Сатаната. Сега Сатана ще изпълни със завист много хора. И те ще настръхнат срещу вас. Бъдете готови. Викаха ли ви в Държавна сигурност? Викам, ощеница, ще ви извикат. Идваха ли при вас новобогослови? Не са, ще дойдат. Идваха ли розенкройцери? Ще дойдат и те. Ще дойдат. Викаха ли ви пастирите да ви съветват? Не са, и те ще дойдат, и те ще ви съветват. И всичко това, което каза Димитър Тодоров, всичко започва да се изпълнява. И той каза, знаеш ли защо? Защото сте пробили фронта на Сатана. И Сатана ще изпълни хората с завист срещу вас. И ще почнат да говорят и ще плюят срещу вас, че ти и Димитър Куличев сте лъже пророци, лъже учители. И така, като отидах първия път в Държавна сигурност, ти и Димитър Куличев сте мошеници и шарлатани. Вие виждате ли какво става? Мошеници и шарлатани. И аз се усмихнах и казвам. Не знаех, че има безкорисно мошенничество. Какво искаш да кажа? Ами ние с Димитър Куличев си двамата единствените проповедници, които проповядваме безплатно, без пари. Всички други пастири получават заплати. Ние не получаваме заплати. А ние вика, не ви ли виждаме, вика там, на камерите. Чувате ли? И тук има камери. Не ви ли виждаме ние на камерите, както на тебе ти бутат в джобовете, вика, пачки с пари. Викам, само че не сте видели, че са пачки. А какво е? Бележки, да се молиме за тая и за онзи, за този и онзи болен. Това са бележки. Заблуждавате се, понеже вие мислите само за пари, вие си въобразявате и че и ние мислим за пари. И ние мислим за пари. И там нито събираме дискус, нито събираме десятък. На нашите събрания не се събира десятъци и дискуси. И сега ми се обажда един младеж. Брат Петре, аз ставам наследник на много ниви, ще продам нивите и ще дам 15 000 лева за вашето събрание. А, не ми трябва твоите 15 000. Защо? Защото веднага ще ми и викат в данс и ще кажат, абе, вие какво правите там? Какви са тия пари? 15 000. За какво ти са на тебе 15 000? Не ми трябва. Така че, изпълниха се с завист. Защо бе, хора бе? Защо? Нека и при вас да стават и царели, нека и тук да стават и царели. И почнаха тогава по църквите. И аз съм свидетел на това, на болните. Никой няма право да полага ръце за и царели на болни. Духовният съвет трябва да избере хора с подходящ характер, да ги ръкоположи за това служение. И тогава те да започнат да полагат ръце за изцеление на болни. От тогава минаха 60 години. Аз не знам някоя евангелска църква да са избрали хора с подходящ характер, да са положили ръце върху тях и те да са започнали да изцеляват, да полагат ръце за изцеление на болни. Освен Илия Миланов, който се моли по принцип, но никой от тех не го е избрал от Духовния съвет. Или за Пламен Петров и него не са го избирали от Духовния съвет. И така ще бъде и занапред. Това е истината. Има ли некъде успех? Сатана веднага реагира. Фронта му е пробит, той търси да смущава. Търси да вкара демонизирани хора. Търси да вкара атеисти, безбожници, противници, които да пречат на благовестието, но не може да се върже Евангелието и благовестието. Вече виждаме, аз знам, че
Има отстъпление, то се вижда, нали? Има отстъпление за това, което Спържан е казал на времето и неговите думи се излезнаха пророчески, че овците ще напуснат църквите и тогава истинските пастири също ще напуснат църквите, защото няма да могат да издържат на това, което искат от них, от тях да вършат, да изопачават писанията, да изкривяват правите Божии пътища и на амбоните ще се качват. Хора, които да забавляват козите. Овците ще напуснат църквата, ще останат козите и ще се качат хора, които да забавляват козите. И така, внимавайте къде ходите на църква и защо ходите там. Дали Господ това, което ви говори, ви кара да се смирявате, да се доближавате до Бога, да се навеждате, да се молите, да постите, да викате към Бога или ви кара да се възвеличавате. Ако ви кара да се възвеличавате, бягайте оттам. Ако ви хванят, бягайте оттам. А и самите вие не се учете да хвалите хората, защото и Иоили се казваше на този, който изобличи Йов. Ако бих изговорил ласкателство, Бог би ме унищожил. Не обича Господ да ласкаеме хората. Дявола е ласкател. Той казва, ти си най-добрия, ти си най-умния, ти си най-великия. Нема най-велик, има само един. Дали? Пеяхме една песен миналия път. Най-велик е кой? Господ. Айде, закъсняхме малко, но да изпълним това, което обещах на брат Сергей. Всички заедно, да кажем след мен. Исус Христос е Господ. Исус Христос е Господ. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. И в Неговите рани, намирам изцеление. Нека тези, които ни слушат и нови души ще ни слушат, да знаят, че затова Исус умря на Голгота на кръста. Затова ние ще си спомним и сега за Неговата смърт, за да бъдат простени греховете ни и за да бъдат изцелени телата ни. Това трябва да го правим с вяра и да вярваме, че Той плати цената вместо нас и да бъдем будни и трезвени. И така, апостолите проповядваха, Словото Божие растеше и се разпространяваше там, където ги отвърляха, те постъпваха така, както Исус им казваше. Ние, случвало ли ви се да постъпите така? Аз не съм чувал некой да е постъпил така, както те постъпиха. Понеже се оказахте недостойни за благовестието, изступваме си краката и праха, който е полепнал по краката и дрехите, оставяме ви го. Но да знаете, че Исус е спасителя на човеците и в съдния ден ще ви бъде припомнено тоя прах, който ви го оставяме, защо не приехте да се покаяте? Защо не приехте? И аз сега говоря на тия, които ме чуват, и на вас, и на ония, които ни слушат. Защо не отворихте Библията да видите, че Дева Мария е майката на Господ Исус Христос? Тя не е майка на Господ, майка на Господ Исус Христос. Няма никакви четири брата, четири синове, други дъщеря. Никакви други дъщери не е раждала и не е родила. Това са лъжи.
масонски лъжи, за да се отклоняват християните и християните да попадат под проклятие. Не дейте да си въобразявате, че това са съвсем дребни и нищожни неща. Почнеш ли да проповядаш тая ереш, загубил си душата си. Жал ми е за Тадеус, но той вече си е сложил главата в турбата и продължава, и пак продължава. Пак продължава да говори и да изопачава писанието. Горко му. И бърза да докаже. И ние няма да се покоряваме, няма да почитаме светиите, няма да ги наричаме свети. Мария, Павел, Петър. Защо? За да ги принизим до нас, до нашото ниво. Дали? Абе, Петър е човек, кой бе? Мария, ви тя е жена като мене. Дали е като тебе? Единствената, живяла на планетата Земя. Единствената девица, присно дева и останала девица, друг мъж, изобщо мъж не познава. Родила е от Святия Дух. Присно дева, девица и след раждането на Исус. Ние не признаваме, то си е ваш проблем. Ще видите в съдния ден, къде ще се намерите, когато сте тръгнали срещу нея, срещу святата, избраната между жените от както свет светува да се роди сина на Бога. И вие не я зачитате, и не я, тя Мария. Димчо ще ви каже. Конференция Офекман ли беше? И на всеки стол. Или Мария, или Исус. Или Исус, или Мария. Айде, тук нямаме работа на тая конференция. И на тая конференция са говорили, че майката на Господ Исус Христос, Дева Мария, да не я почитаме, защото тя е една обикновена жена, родила и други деца и така нататък. Защо, бе, човеци? Защо да не я почитаме? Чуйте ме това, което ви говоря. Аз говоря пред Божието присъствие. На сън чух думи от устата на Господ Исус Христос. Ние сънувах, че с баща ми седиме на една разорана нива. Тая разорана нива трябва да я засееме. Тук на тоя слог съм аз и баща ми, а на тоя слог е Господ Исус Христос. И той мина през нивата, дойде при нас и ни казва на мен и на баща ми. Вие двамата, когато безчестят вашите майки, скачате да се биете. А когато безчестят моята майка, вие защо мълчите? Чухте ли ми добре? Вие защо мълчите, когато безчестят моята майка? И след това, хвана тук баща ми за яката и нещо, не помня точно какво му каза, ти защо мълчиш, когато един негов братовчет е говорил нещо против Дева Мария? И на другия ден, баща ми се прибира и казва, а, ще видиме, сега ще поговорим за Дева Мария. И аз викам, млъквай! Никога не съм се обаждал така срещу баща ми. Аз бех послушен син. Не съм му така да кажа на баща ми нещо. Той говори, аз да му прекъсна разговор. И дума да не става. Обаче аз скочих. И той се е упокорил. Какво става сте? Не бързай да говориш. Да ти разкажа сега. И тогава разбрах, че неговия братовчет е говорил против Дева Мария. Запомнете го, думите на Исус. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Чуй добре, Тадеос. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми.
Разболя се Петър Боргов, проповедник Божия църква, известен цяла България. Обикаляше от град на град. Разболя се от рак. И ние се молихме. И тогава стана една сестра и каза: Петър Велев да стане утре точно в 5 часа, ще му кажа защо Петър Боргов е болен. Да застане на молитва. На другия ден в 5 часа застанах на молитва и Господ ми проговори: болен е, защото се е присмял и се е подигравал с богослуженията в православната църква и се е присмял над майката на Исус. Аз отидох на Болина ливада, разказах това, което получих, и тогава една сестра Здравка Петрова се казваше, дигна ръка, каза: аз също се молих, имам също откровение. Може ли да дойда да го кажа? А ние след служба, нали, щехме да отидем при Петър Борго с брат Димитър Куличев. И когато отидахме там и аз му разказах, той седеше на един фотел, това, което Господ ми каза, той казва: да, вярно е. Присмивал съм се, подигравал съм се на богослуженията в православната църква. Какво е това там? Какво е това? Какви са тия капели? Какви са тия одежди? Кои капели, бе? Брате, това е митрата, която Бог е казал как да се изработи на Моисей и я е носила Арон. С какво се подиграваш ти? С какво се присмиваш? Ема апостолите не са носили такива капели. И нещо си изговорил и срещу Дева Мария. Еми тя не е спасителка. Тя не е спасителка. И тогава Здравка казва: може ли аз да кажа? Брат Петре, ти си се присмивал над думата Света Богородица. Ами да, тя не е Богородица. Тя не е спасителка. И тогава Димитър Куличев така, като с мъка му каза: брат Петре, абе тя не е спасителка, тя не е Бог. Ама никой друг, бе, тя е родила спасителя, бе. Абе тя го е родила, бе. Какво е това? На другия ден Боргов си замина. Вие разбирате ли, това семе, това сатанинско семе, какво ражда? Какво ражда? Жалко за тоя наш брат. Отиде си, ама не знам къде отиде. За коравяване срещу майката на Господ Исус Христос. И сега, ако дойде Исус и майка му дойде и вие: а, теб те признавам, но тя назад. Тя да излезе навънка. Така ли? Така ли? Запомнете тия думи. Аз съм ги чул от устата на Господ Исус Христос. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Край. Майка ли мое? Майка ми. Какво казва Елисавета? Откъде ви е да дойде майката на моя Господ? Майка ли е на Господ? Майка. Понатам вие си отговарят. Ако пред някакъв такъв авторитет се поклоните и се съгласите с него, да знаете, че ставате съучастници. Ставате съучастници. До тук. Сега минаваме към втората част. Ако някой има нещо против и не е съгласен с мене, може да се изкаже и да каже защо това е така, а защо онова е иначе. Има ли някой нещо да каже по този въпрос? Майка ли е Дева Мария на Исус или не е майка? Ще трябва да ги прочетеме пак отново, защото чувам, че и американци отново надигат глава и хулят това, що не знаят.
и като ги завърти Господ, ще видите, може да се изправите, чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички се причастяваме от един хляб. Гледайте Израел по плът. Ония, които ядат жертвите, не са ли съобщници с жертвеника? Амин. И 11 глава. Причастяваме, защото ще чуете по евангелските. Това не е причастие. Причастие. Причастяваме. Бъдете мои поддържатели, както съм и аз на Христа. Апостол Павел пише. Похвалявам ви, брата, че ми помните за всичко и държите преданията тъй, както съм ви ги предал. Искам да знаете още, че глава на всеки мъж е Христос, а на жената глава е мъжът, на Христа пък глава е Бог. Всеки мъж, който се моли или пророкува с покрита глава, засрамя главата си. И всяка жена, която се моли или пророкува гологлава, засрамя главата си, защото все едно е, като да е бръсната. Ако жена не иска да се покрива, нека се стриже. Ако пе е срамотно за жена да се стриже или бръсне, нека се покрива. И тъй мъжът не бива да се покрива главата, защото е образ и слава Божия. А жената е слава на мъжа, защото не мъжът е от жената, а жената е от мъжа. И не мъжът е създаден за жената, а жената за мъжа. Затова жената трябва да има на главата си знак на мъжова власт над нея заради ангелите. Това е Божие Слово. Каквото и да ви говорят американци, китайци, които и да са, това е истината. И по-надолу продължаваме същата глава. Аз приех от Господа това, що ви и предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб, поблагодари, преломи и каза, вземете яще, това е моето тяло. За вас преломявано, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова който яде тоя хляб и пие и чашата Господна недостойно, виновен, ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек не изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа, се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно със света. Затова, брате мой, кога си събирате за вечеря, чакайте си един други. Амин. Няма да говорим, знаете кой е недостоен и кой е достоен. Говорили сме много пъти. Важно е да се измиеме с чиста вода. Някои пастири препоръчват, да кажем и добрите неща. Някои американски пастири препоръчват преди Господна вечера да вземем чиста вода,
да се помолим Бог да освети тая вода и да се полеем с осветена вода. Макар че много пък протестанти ще кажат, ние не вярваме в светената вода. Но аз вярвам. Аз бех много зле на една света троица. Не можах да отида там. Брат Светко дойде и ми закара. Службата беше свършила. Пред вратите на църквата имаше една масичка, един съд с вода, една китка и кръста беха там. Аз вземах китката, затопих я във водата, наръзих се от целия отгоре с вода и всичко изчезна. Така че това, което Бог освещава, то е осветено. Но това аз съм чул. Пред Господата поне да измиете телата си чиста вода. И ако имате некои да ви оскърбил, наранил, жестоко, прощавайте му и Господ да ви прости. Ако се сетите, че некои ви е наскърбил, Господи, аз от сърце му прощавам, моля ти и ти да му простиш. И така да се молим и за хляба. Слава да бъде на името ти, Господи Исусе Христе, ти си тук със Твоя Дух между нас. Ти знаеш, Господи, че ние си стараваме и искаме да изпълним всяка Твоя дума. Ти знаеш, Господи, че на много места вече по целия свят се отвърля без сладкия хляб, за да се угоди на човеците. Но ти си ни предупредил, че хляба на тайната вечера в Словото е бил безквасен и че и на нашите събрания хляба трябва да бъде безквасен. И когато аз се молих, кой да го меси, ти ми отговори, ти. Аз да го меся, за да знам, че хляба нема нищо друго, нито сол, нито квас, нито мая. И сега аз издигам този безквасен хляб пред тебе, за да бъде осветен. Защото ти, Исусе, си нашата безквасна пасха. Ти, Господи, си мощен и силен със Твоя Дух да осветиш този хляб. Не само да го осветиш, но да го направиш Твоето тяло. Да го преосъществиш в тяло Христово. Нас ще ни осъждат и ще ни губят и ще ни наричат човекояци, но ти знаеш, Господи, че всичко това правим заради Тебе. Ето разчупвам този хляб, както беше разчупено Твоето тяло на кръста на Голгота за нас грешните. И те моля, Господи, всички присъстващи на това събрание да бъдат очистени и осветени. И всеки, който вкуси от този хляб, да вкуси от Твоето тяло, изпълни го със силата си, изпълни го с присъствието си и изцели ни от всяка болка и от всяка немощ. Заедно с този хляб ние ядеме от Твоето тяло. Как става, не знаем, но много неща още не знаем. А за Небесното царство почти нищо не знаем, но вярваме и изповядваме, че всичко, което си казал, е истина, пълната и съвършена истина. И ти каза, който яде моето тяло, има вече живот и аз ще го възкреся в съдния ден. Затова те молим сега, когато ти преосъществи в тяло Христово този хляб, всеки, който вземе частица от този хляб, да бъде възкресен в съдния ден и да наследи вечен живот в Христа Исуса. Амин. Господи Исусе, пристъпвам към Своето тяло да не ми изгориш. Нека тая хапка от този хляб, който е Твое тяло, да мине през моето сърце и аз да стана частица от Твоето тяло, църквата. Благодаря Ти, че ми разрешаваш на мене грешника,
да участвам в тази свята трапеза. Господи, благодаря Ти. Не знай, брат Христо, на народа, вземи и аз обществото тяло. Вземи и вали и аз обществото тяло. Както брат Петър каза 8-ми псалом, началнико на хора на английско спирал псалом Давидов. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя, Твоята слава се простира по-горе от небесата. И с устата на младенци и кърначата Ти си стъпнил похвала, за да засрамиш Твоите правоведства, да направиш да мъкне враг и властител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам се, що е човек да помниш и син човечески да го успокождаш. Понизил си го с малко нещо, с проти ангели, за слава и чест си го увенчал. Поставил си го владетел на телата на Твоите ръце, всичко си покорил под лозете му. Овце и волов при всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Радвам се, че Господ чу гласа на молбата ми. Наклони към мене ухо и затова ще го призовавам през всичките си дни. Смъртни болки ме обзеха, адски мъки ме постигнаха, аз срещнах утеснение и скърб. Тогава призовах името Господне. Господи, избави душата ми! Милостив е Господ и праведен и милосърден е нашия Бог. Господ пази простодушните. Аз бях изнемогнал, а Той ми помогна. Върни се, душо моя, в Твоя покой, защото Господ ти стори добро. Ти избави душата ми от смърт, очите ми от сълзи, нозете ми от препъване. Ще ходя пред лицето на Господа в земята на живите. Амин. Да се молиме за чаша. А след това вземай чашата и каза: това е моята кръв за новия завет. Това правете за мое възпоменание и разделете я помежду си и пийте от нея всички. Господи, освети това вино. Аз вярвам, че Ти го преосъществяваш в Твоя кръв. Аз видях, Ти ми даде видение, една струйчица кръв от небето се вливаше в чашата, когато Димитър Количев се молеше да осветиш чашата. И затова сега те моля, освети людите, които ще пият от Твоята кръв. Освети тази чаша, освети това вино и преосъществи го в Твоя кръв. Слава да бъде името Ти. И всеки, който пие от тази чаша, да бъдат очистени греховете му, той да бъде очистен и осветен и да може да влезне през вратата на Небесното Царство и да чуе Твоя глас. Влез в радостта на Господаря Ти. Освети людите, които ще пият от Твоята кръв. Освети тази чаша и преосъществи това вино в Твоя кръв. Господи, освети ни, за да не би Твоята кръв да ни изгори, защото тя е огън боящ за недостойните. Господи, слава да бъде името Ти. Пристъпвам към Твоята кръв да ме ни изгориш, но да ме очистиш и осветиш. Ето пия. И изповядвам пред цялата сила на врага, че заедно с това вино пия от Христовата кръв,
която беше принесена в жертва на Голгота за греховете на целия свят и за моите грехове. Брат Ване Демит и ти. Брат Христо Демит и ти от Христовата кръв. И раздайте на Божия народ. Защо се вълнуват народите и племената, замислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъсаме, казват техните вериги, и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее, Господ ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори и серостта си ще ги смути. Аз помазах моя цар на Цион, моята света планина. Ще възвестя определението. Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земя за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гранчарски съд. И тъй, вразумете си, царе, вземете поука, силни земни, съди земни, служете Господа със страх, и радвайте се пред Него със трепет. Отдайте почет сину, за да се не разгневи и за да не погинете във вашия път, защото Неговия гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които се Нему уповават. Амин. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост и изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие, очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моя грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничък съгреших и лошо пред Твоето очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ми роди майка ми. Ето ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист. Уми ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и беседи и ще се зарадват костите от тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отвърли от лицето си и светия Твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Теб ще се обърнат. Избави ме от кръвни на Боже, Боже на моето спасение и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено. Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твой алтар ще възложат телци. Рече безумец в сърцето си, няма Бог. Развратиха се човеците и извършиха гнусни престъпления.
Няма кой да прави добро. Бог от небесата с внимание погледна към синовете човешки, за да види, има ли кой да разбира да търси Бога. Всички се отклониха, станаха еднакво покварени. Няма кой да прави добро, няма ни един. Нима не ще се вразумят уния, които вършат беззаконие, които тъй изпояждат народа ми, както ядат хляб, и които не призовават Бога, там ще се уплашат те от страх, дето няма страх, защото Бог ще разсипе костите на ония, които се опълчват против тебе. Ти ще ги посрамиш, защото Бог ги отхвърли. Кой ще даде от Сион спасение Израилю, кога Бог върне пленените от своя народ? Тогава ще се зарадва Яков и ще се развесели Израил. Да се молиме, брати и сестри, пленените израелтяни да бъдат върнати, пленените палестинци да бъдат върнати по домовете им. И сега следва, така казва писанието, има ли някой пропуснат? Раздай го това на другите да се изде. След вечерата излязоха на хълма и изпяха хим. Алилуя! Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Христа Исуса, нему слава во веки веков. Амин. Може да дойдете да си вземете книги, ако искате, и ние след това ще се помолим. Брат Христо го е написал, да направим това отричане, което правим всеки път преди да се молим. Нали? Нямате нищо против. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Тебе с вяра! Идвам при Тебе с вяра!
че ти си Божият син. Че ти си Божият син. Умрял на Голгота на кръста. Умрял на Голгота на кръста. За греховете на целия свят. За греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. И възкръснал за моето оправдание. И възкръснал за моето оправдание. Съжалявам за всичко. Съжалявам за всичко. Което съгреших. Което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Откакто се помня до днес. Откакто се помня до днес. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Били те живи или мъртви? Били те живи или мъртви. Аз от сърце прощавам на всички уния. Аз от сърце прощавам на всички уния. Които са вършили зло против мен. Които са вършили зло против мен. Или против моя дом. Или против моя дом. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. И след десета рода. И след десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, Господи. Моля те, Господи. Исусе Христе. Исусе Христе. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото като ти умря на кръста. Защото като ти умря на кръста. Взе моите проклятия върху себе си. Взе моите проклятия върху себе си. И ме освободи от тях. Ако върху мен има изговорени клетви, ако върху мен има изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, заклевания, заклевания, възвани и връзвания и самовръзвания, връзвания и самовръзвания, и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи! Унищожи ги, Господи! Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Син Божий. Че като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи учители и служители. И от всичките им лъжливи учители и служители. И от всеки дух на лъжа. И от всеки дух на лъжа. На измама. На измама. На заблуда. На заблуда. На ерес. На ерес. И над всякаква друга зла. И над всякаква друга зла. И нечиста сила. И нечиста сила. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях.
Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. Иисусе Христе. Иисусе Христе. С Твоята Пресвята Майка. С Твоята Пресвята Майка. С Твоите свети. С Твоите свети. С Твоите ангели. С Твоите ангели. И с всички Твои угодници. И с всички Твои угодници. Затова Те приемам. Затова Те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. И семейството ми. И семейството ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И душите на моите роднини. И душите на моите роднини. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И всяка немощ. И всяка немощ. Благодаря Ти, Господи! Благодаря Ти, Господи! Амин! Амин! Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Ти казваш! Ти казваш! Дойдете при мене всички отрудени и обременени! Дойдете при мене всички отрудени и обременени! И аз ще ви успокоя! И аз ще ви успокоя! При Тебе дойдох, Господи. При Тебе дойдох, Господи. Защото вярвам на Словото Ти. Вярвам на Словото Ти. И Те моля. И Те моля. Спаси ме. Спаси ме. Изцери ме. Изцери ме. Освободи ме. Освободи ме. Благослови ме, Господи. Благослови ме, Господи. Амин. Амин. Благодаря Ти, Господи. Алилуя. Благодаря Ти, Господи. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благословено да бъде името Ти, Господи, на силите винаги и навсякъде, сега и във веки веков. Амин! Ще се помолим и сега за тия хора отново. Братя и сестри, да се помолим и на Бога за изцелението с главоболие. И шум, и шум в ушите. Трудно заспивам от шума в ушите, сестра в Господа. Господи, ние не знаеме коя е. Наведете глави, ние не знаеме коя е тая сестра. Но те молим да махнеш този шум от ушите й. Защото когато си легне да спи, тя не може да заспи от този шум, който бучи в главата й. Моля те и цария, Господи. Помилвай я и цари я и спаси я, Исусе. Молиме Те, Господи, изцери главата на сестра Лиляна. Подари още години живот да се зарадваме за нея. Молиме Те, Боже, изцери, слухай, тя не дочуваше. Ние Те молиме напълно да изцериш и главата й, и цялото й тяло. Господи, моля Те и цари сестра Мадлен и баба Кръстана, смили се, Господи, на тази Твоя рабиня, сестра Мадлен. И цари я и помилвай я, и спаси я, Господи. Молитва за Йоланта. Бог да я доведе до покаяние и спасение. Да се новороди духовно. Бог да се смили над нея, да я освободи от болестите и другите духове. Да дойде изцеление на очите, ушите, колената и сърцето й. Амин. Господи, смили се на тази жена Йоланта, майката на брат Веско. Помилвай я, Господи. Моля Те, Ти си много милостив и много жалостив.
Аз вярвам, че тя е вярваща жена. Тук брат Веско иска тя да бъде новородена, кръстена и така нататък. Моля те да покажеш милост към нея и да я освободиш от болестните и ако има други нечестиви духове. Ако се е занимавала с окултизъм, с спиритизъм или друга някаква дейност, моля те, прости греховете и очисти я от всяка неправда. Молим и те за изцеление на очите й. Молим и те за изцеление на ушите й. Молим и те за изцеление на колената й. Молим и те за изцеление и на сърцето й. Господи, молим и те за сестра Верка, за Първолетка, за Митко и за целия и дом. Молим и те за сестра Розалия и за Криси. Господи, развържи и освободи Кристина. Молим и те, изцери този дом, Господи, да настане мир и спокойствие в дома на сестра Розалия. Господи, помилвай я. Молим и те сега мини от глава на глава, от сърце на сърце и посети ни с Твоя дух. Дойди, Душе Святи, и докосни се до нас. И изцери главите ни, и изцери ушите ни, и изцери очите ни, и изцери гърлата ни, и изцери трахеите ни, и изцери панкреаси, и изцерявай стомаси. Молим и те, Господи, за сестра Маргаритка. Операцията казаха, че е сполучлива. Молим и те да изцериш, да премине, да излезне от болницата. Смири се за нея. Смири се и за сина й. Помилвай я, Господи. Смири се за всички Твои люди, които са страдащи по болничните легла. Благослови ни сега. Разпусни ни с Твоя мир и с Твоята благодат. И дай ни Твоята благодат да ни придружава, да я занесем по домовете си и тя да пребъдва с нас. И Ти да превъдаш в нас и с нас, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай ни, поклон на святото Ти име. Сега Те молим и за тези дрехи, Господи. И освети ги, освети ги. И когато бъдат поставени върху телата, всички болести, зли и нечисти духове, напуснете телата им. Напуснете душите им, Амин. Напуснете сърцата им, Амин. Напуснете умовете им, Амин. Напуснете домовете им, Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. Цяла България, Амин. И по лицето на целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи, Господ с нас. Амин.